После Кевин Сейхърст удари, Димитър Евтимов спасява. Ето, че добрите изяви не... Как този човек не пази на вратата на ЦСК. За левия му крак. Центриран точно с него. Бернардо Колто. Великолепно спасяване на Димитър Евтимов. Кевин Сейхърст, добре познатата му роля, изпълнява ъгов удар и още една добра намеса на Димитър Евтимов. Има опции пред себе си. Вдясно е Марио Илиевски. Именно той получава. Дали това ще бъде 1-0 за домакините? Малко добавено време. Павло Соломони с центриране към Леандро Годой и още една намеса на Димитър Евтимов. Към този пиете защита към този момент се получава. Кевин Сейхърст сега има възможност за удар. Прави го Кевин Сейхърст и ето още едно добро спасяване на Димитър Евтимов. Беше напълно сам, грешка след това от Хамза Алау. Марко Милетич! Каква намеса обаче на Димитър Евтимов? Може би тази намеса ще остави Ботева. Което Диков превъзхожда Анте Ралица. Удар от далечно разстояние и спасяване на Димитър Евтимов. Колко изостава много от него. Ивей изглеждаше в чиста позиция. Кабаше срещу него. Ивей срещу Евтимов. Спасяване на Евтимов. Добър пас от Ивей за Виктор Митев. Виктор Митев търси центрирането. Топката отива към вратата на Димитър Евтимов, но не влиза в нея. Тотално смени концепцията за корнерите. Киров през втората част. Петрашилов стреля с глава. Спасяване на Митов. На Евтимов, прощавайте. Oh.
всъщност Велко и Еленкович, моля да ме извините, в центъра на отбраната. Дали нямаше нарушение тук срещу... Не е особено удобна топка за Димитър Евтимов, той обаче успя да овладее и сега Кабаши отново връща топка назад към Димитър Евтимов. Напълно изравнено. Доста болна топка, която не представляваше абсолютно никакви проблеми за Димитър Евтимов, който сега ще се опита да изостри действията. Дълго подаване към